Вие слушате подкаст "Системна терапия и практика" с Борислава Мечева и Петя Варчева. Здравейте, аз съм Петя, а това е началото на 12-ти епизод на подкаста "Системна терапия и практика". Един много специален епизод, най-малкото по 3 причини. Първо, защото с Боби решихме да го посветим на Грегори Бейтсън. Той е роден през настоящия месец, на 9 май. Ако сте слушали някои от предишните епизоди на подкаста или имате интерес към системното мислене, е почти сигурно, че знаете кой е Бейтсън. На него дължим поставянето на основите, на които са изградени системната терапия и практика. Втората причина да е толкова специален този епизод е, че е първият, в който имаме гост. Третата причина е, че самият ни гост е много скъп и специален за мен и за Боби. Имаме радостта и привилегията с нас да е Златка Михова. Тя е магистър по пато и невропсихология на Московския държавен университет и системен фамилен терапевт с сертификат от университета в Лунд, Швеция. Доктор по психология, развива програмата по брачна и фамилна терапия като магистърска в Нов български университет в сътрудничество с Института по фамилна терапия в Лондон. Това се случва от 1994 до 1999 година. Златка е основател на Института по фамилна терапия България, съучредител и първи председател на Българската асоциация по фамилна терапия и, разбира се, наш учител, ментор и колега. В разговора с нея ще чуете малко за нашите размисли около това как участва изкуственият интелект в живота ни. Ще чуете за изборите, които правим в живота си, комплексността и ученето. Златка, добре дошла в нашето импровизирано студио. Много се радваме, че прие поканата ни и че си днеска с нас точно в 12-тия ни епизод, когато с Боби решихме да отделим малко време и почит на Грегори Бейтсън. Всъщност Бейтсън е роден на 9 май и решихме нашия майски епизод да е точно по тази тема. Когато си обсъждахме този въпрос с Боби, как да го направим, на мен ми хрумна, че ти си първият човек, от когото чух името на Бейтсън. Това беше в курс по семейно консултиране в Софийски университет. Може би преди повече от 10-15 години е било. Спомням си, че бях много озадачена от комбинацията на научните дисциплини, за които ти заговори, разказвайки за Бейтсън. Антропология, кибернетика, математика, теория на комуникацията. И в ума ми се въртеше, дали щяхме да говорим за психотерапия, каква математика, кибернетика. И след известно време всичко това някакси си намери мястото в ума ми. Сега даже мога да кажа, че ще ми е много трудно, ако трябва да ги мисля отделно, като нещо истински разделено едно от друго. С благодарност и признателност започвам този разговор, но и с любопитство. Споменах за тези първи мои вълнения и чудения в срещата с системното мислене, идеите на Бейтсън, и се изкушавам да те попитам как посрещат темата колегите, които сега започват обучението си по семейно консултиране и терапия. В последните няколко години се случи един бум на развитието на изкуствения интелект, който пък знаем, че е разработен на основата на кибернетиката, и се чудя, може би вече е съвсем обичайно да присъстват ръка за ръка в един и същ разговор кибернетиката и междуличностните отношения. Всъщност не е чак толкова обичайно. Може би озадачеността не е толкова голяма, както е била преди 10 години, но истината е, че ние ползваме плодовете на това дърво, което произлиза от кибернетиката, но в същото време базовите идеи на кибернетиката като една мултидисциплинарна област, която се опитва да обясни комплексността, да обясни организацията, саморегулацията,
не са чак толкова популярни. Може би защото не знам дали знаеш, че кибернетиката беше забранена по времето на социализма като субективен идеализъм. Вау! Да, така че ние пропуснахме в нашето обучение и в нашето мислене преди години неща, които в Америка и в другите западни страни са навлезли много по-дълбоко в мисленето на хората. Но все пак при последното обучение на групата ни в Русе възникна разговор около изкуствения интелект, като имаше реплика, че гениалното на тази най-разпространена програма ChatGPT е, че тя се учи. И наистина всички, които са използвали, казват, че отговорите са доста смислени, приема обратна връзка, ако е сбъркал, търси си сам информация в интернет. Обаче, ако се замислим, това всъщност прави много актуална тезата на Бейтсън и аз ще я цитирам. Но ще бъде неправилно да се каже, че основната работа на компютъра, преобразуване на входните различия в изходни, е ментален процес. Компютърът е само дъга от големия кръг, винаги включващ човека и средата, от която идва информацията и на която въздействат еферентни сигнали от компютъра. Ще бъде напълно законно да припишем на тази цялостна система ментални характеристики. Тя действа по метода на проба и грешка и е способна на творчество. Така че според мен, колкото и сложни да стават програмите, те боравят само с това, което човека им предоставя като информация, което пък веднага поставя въпроса за нашата отговорност, какво всъщност качваме в интернет. Ще продължим ли да се крием зад анонимността на интернет и да качваме всичко, което ни хрумне, живеейки, както казва пък друг колега на Бейтсън, Пол Вацлавик, да живеем в рая на безотговорността, или ще си признаем, че как ще действа изкуственият интелект и какво ще прави, всъщност зависи от всеки от нас. Няколко неща ми хрумват сега, като те слушам. Едното е така около отговорност, безотговорност, което много ми се навързва и с темата изобщо за властта и контрола, някакси с изкуствения интелект, изобщо това, че имаме дори това като инструмент, може би до голяма степен подсилва и една такава илюзия, че нямаме толкова нужда от другите, че ние може да се справим сами, ето с помощта на този инструмент. Ние сме някак самодостатъчни, че сме много независими в това. Но всъщност Бейтсън още нещо ни казва, което сега ми хрумва като говорим, това, че технологично базираните решения могат да увековечат проблемите, които уж целят да решат, вместо истински да ги решат, което може би е нещо, което си заслужава да се мисли. Всъщност какво решаваме с изкуствения интелект, с технологиите и какво пък не решаваме, ами задълбочаваме като трудности, като блокажи, които имаме в нашето съществуване. И още нещо каза ти, което за мен беше любопитно. Наистина не знаех, че кибернетиката е била забранена по времето на социализма. И си давам сметка, че всъщност системната терапия, кибернетиката, възникващи след Втората световна война, те се развиват редом с движенията за мир, свобода, граждански права, фокус върху екологията. 50-те, 60-те години някак на 20 век са най-силни като движения. И се чудих какво ли би казал Бейтсън за тая огромна поляризация, конфликти, войни, които се случват в Европа сега, 75 години след подписване на Декларацията за мир и солидарност и някакси началото на Европейския съюз. Аз си мисля, че това поставя темата за ученето. Какво сме научили? Мисля, че ученето е много свързано с контекста. Вероятно, войните са научили хората веднага след Втората световна война, особено
всъщност на това колко е важна общността и как възстановяването от травматични събития, възстановяването от разрушени животи е много свързано с отношенията между хората. Само че мисля си, че отдалечаването от войните и от разрушенията, като че ли наистина е предизвикал друг тип научаване. И тук може би аз да дам, като преподавател, все пак трябва да дам малко обяснение за ученето. Верен на усилието си да обясни комплексността, Бейтсън говори за различни нива на учене. Като той казва, че има 3 логически нива на учене, като най-ниското ниво, което той нарича учене от първи ред, е простото за изостяване. Или, например, създаването на условни рефлекси, учене от първи ред. Между другото, в България ние имаме поговорка "повторението е майка на знанието", което поощрява учене от първи ред. Поговорката на немците е правенето, даже не правенето, а пробването. Пробиерен махт штудиерен. Пробването, действието прави ученето. Така че при нас, за съжаление, май ученето от първи ред доста се поощрява. Но истината е, че то никога не се случва само. То винаги води до себе си и учене от втори ред, което става през отношенията и през взаимодействията. Както се шегува Бейтсън, ако една майка иска да накара детето си да си изяде спанака, тя може да започне да го поощрява всеки път, когато си изяде спанака, да му дава и сладолед. И Бейтсън пита какво ще се случи, на какво ще се научи детето. А. Да обича спанак, Б. Да мрази сладолед, В. Да мрази майка си. Тоест, това са несъзнавани, това учене от втори ред става несъзнавано, но това е начинът, по който научаваме възгледи, нагласи, навици, които всъщност съставят картите на действителността в ума ни. Тези карти, които служат като филтри, придаващи смисъл и ценност на това, което ни се случва и това, което правим в реалността. Бейтсън обаче, който мисля, че през цялото време се опитва да обясни комплексността на живеенето и на отношенията, не спира до тук. Той въвежда идеята за учене от трети ред, което е рядък феномен. Резултат от ученето от трети ред е, например, творчеството, включително и създаването на самите нас. Творчеството по отношение на това как ние живеем. И важното е, че ученето от втори и трети ред са всъщност дълбоко емоционални процеси. Те са несъзнавани, действени, дълбоко емоционални, отношенчески процеси. И за съжаление, аз мисля, че в нашата образователна система това е нещото, което като че ли, не знам, има сляпо петно или може би има страх да се признае. И мисля, че това е една от големите беди на нашата образователна система. Аз тук много се свързвам с това, което казваш. Не само като човек, който е минал през нашата образователна система като ученик, като майка на ученик и като човек, който пък работи в образователната система. И това мислене за ученето от първи, втори, трети ред, т.е. на едно ниво учене от първи ред имаме това на изостяване на учебния материал, това, което даваме на учениците и казваме, това трябва да го знаете вие и ще ви пишем шестици, нали? От друга страна обаче, да, питам се сега какво е ученето от втори ред, на какво ги учим децата, кой е този процес, който насърчаваме те да участват, им казваме, така се живее.
ако правилно го разбирам ученето от втори ред. Т.е. как ги учим да живеят, какви възгледи възпитаваме в тях. И сякаш много, много в това учене от втори ред в образователната система още съществува това насърчаване по-скоро на конкуренцията, не знам дали е твърде силна дума, обаче даже подчинението. Абсолютно. Нещо... Абсолютно. Идеята, че авторитетът е носител на знанието и че има само едно знание, което е правилно. И всъщност големия принос на Бейтсън е, че той непрекъснато, чрез примерите, които дава, между другото много прости и разбираеми примери, той непрекъснато казва, няма един начин на мислене, няма един начин на знание, няма един начин на познаване. Колкото хора, толкова светове, което после конструктивизма ще развие и конструкционизма. Но мисля, че по-скоро наистина оценки се пишат за това, детето да усвои знанията, които учителя счита за правилни, и много по-рядко, като че ли децата се насърчават да получават добри оценки за нещо, което сами са създали или нещо, което не отговаря на въпроса правилно, неправилно, добро, лошо. Всъщност, жената на първата съпруга на Бейтсън, Маргарет Мид, има една статия, в която описва процесите на учене още през 50-те години на 20 век, с навлизането на радиото в живота на хората. И още тогава говори за това как вече този иерархичен начин на преподаване, носителя на знанието е учителя, той казва на учениците и те учат, вече не е актуален, защото всъщност те имат информация от много източници. И един по-хоризонтален тип на учене е много по-подходящ и насърчаващ и общността, това да се развиват като общност. И сякаш много бавно се придвижваме в това, може би заради тая история в нашата страна на социализма, която много логично, ако кибернетиката, системното мислене насърчават общността, това човек да мисли, да е креативен, някак логично звучи тогава да е било неудобно да го има тук и да е насърчавано в тия времена в страната ни. Аз мисля, че социализма паразитираше върху патриархалния модел. Не мисля, че можем да обвиняваме социализма за абсолютно всичко. Просто селския патриархален модел, който се гради върху основата за иерархия и за това, че патриарха знае истината по въпроса, контролира всичко и истината е това, което той казва. Никой не я подлага на проверка. За разлика от модерните системи на мислене, където всичко се подлага на проверка и би могло да бъде обърнато и погледнато от друга страна. Тоест, от една страна имаме тая критичност на мисленето, от друга страна на мен се ми седи това усещане доколко насърчаваме общността сред децата, т.е. това усещане, че сме една общност, това, че сме взаимно свързани, че само във връзките с другите и чрез тях може да растем, да се развиваме, да се индивидуализираме. Сякаш тая история е малко заглушена през идеята за това, че трябва да сме първи, да покажем, да речем на учителя какво можем, знаем. А учителите да покажат на директора, а директора да покаже на министерството, което да даде финансиране. Да. Бейтсън, ако пак се върна към него, той казва, че природата функционира като взаимно свързана система. Аз мисля, че ние нямаме съмнение в това, където големите проблеми в света са резултат от разликата между това как работи природата и начина, по който хората мислят.
някак това наблюдение на Бейтсън подчертава необходимостта от промяна на парадигмата цялостно към разглеждане на човечеството като част от по-голямата екологична система, че ние не сме само, даже не сме само взаимосвързани като хора, но и сме част от природата. Тоест не сме ние и природата, ние и другите, ами то някак не може да го насечем едно от друго в това. И тук съм си записала един цитат от Бейтсън, който ми се иска да прочета направо, да цитирам. Бейтсън в Mind and Nature казва: ако продължим да действаме в рамките на картезианския дуализъм на ума срещу материята, вероятно ще продължим да виждаме света като Бог срещу човек, елит срещу хора, избрана раса срещу други, нация срещу нация и човек срещу околна среда. Съмнително е дали един вид, притежаващ едновременно напреднала технология и този странен начин на гледане на света си, може да издържи. Мисля, че това е толкова актуално в момента. Да, аз също си мислех за това, препрочитайки непрекъснато Бейтсън, преподавайки го на хората, които обучаваме, как вероятно желанието ни да подредим и да упростим хаоса и прекалено бързото развитие на технологиите, сред които живеем, води до непрекъснат опит да се намали комплексността на явленията. И почти навсякъде, където съм работила, обратната връзка е била: мислите много комплексно, мислите много сложно. Това с негативна конотация. Абсолютно, да. Нещата са прости. Кажете, ляво или дясно, правилно, неправилно. И изглежда, че има някакъв страх от комплексността. Може би, защото тя е свързана с хаос. Да, страх от комплексността. Аз си мисля малко и истински за лимитите на нашето съзнание. Докъде ли стигат? И въпреки тия лимити, можем ли да живеем с знанието, че света и отношенията са толкова комплексни и някак да сме в това смирение, което толкова излъчва всичко, което прави Бейтсън. Всъщност думата, която аз асоциирам с него, е огромно смирение с нещата, които знаем и не знаем, дори тези, които знаем, с идеята, че те са хипотези, наши фантазии, предположения за отношенията и света. И въпреки това да продължим да живеем и да бъдем в отношения и да опитваме да правим мостове и така да не сме в един разцепен свят, който е много опростен, много редукционистки да съществуваме. Тук ми хрумва едно нещо друго, което казва Бейтсън. Той казва: това е светът, в който аз живея. В кой свят в който нещата са свързани, в който има екология на ума, в който ние сме част от природата и част от отношенията между хората, сградите, урбанизацията, интернет, екологията, природата. И той казва: в кой свят ще живеете вие е ваш избор. Тоест, начина, по който ние използваме картите в ума си и ги променяме, в крайна сметка определя в какъв свят живеем и всеки прави своя избор. Да. Аз мисля, че това е чудесна препратка към идеите на Бейтсън и свободата всъщност да избираме в какъв свят живеем, в какви ментални карти ние, през какви гледаме света, че е чудесен така завършък на нашия разговор за Бейтсън.
дали си съгласна до тук да затворим? Ами за мен това са така основните послания. Просто мисля си, че човек трябва да избере как живее и да си носи отговорността за това. Без да обвинява другите, че са го принудили да живее в някакъв свят, в който той не иска да живее. Благодарим ти още веднъж за това, че се присъедини към нас в този разговор за Бейтсън и че си припомнихме основните послания за комплексността, за смирението, за ученето и ученето през правене, защото в всъщност комплексния и фрагментиран свят, в който в момента живеем, поляризиран до голяма степен, аз имам усещането, че имаме много нужда от системното мислене. Аз имам нужда. Аз правя избора да го мисля през системното мислене и картите на Бейтсън до голяма степен за света. Така че благодаря. И аз благодаря за поканата и пожелавам успех на този подкаст, който мисля, че е много важен и който се опитва по един разбираем начин да въвежда доста сложни идеи.